аз съм Тролик GamesBG и днес ще играя Clash Royale. Втори епизод. Ние сме на 2 победи до 9-та арена. И да ги победим и тези двете битки. Хора, не знаех, че не знаех, онзи ден бях пред отпадане на 7-ма арена, сега съм пред вдигане на 2-та. Ето 9-та арена тук. Тук са пад срещу силни хора. Бъдна интернета тук, хора, да знаете. Да знаете, не съм виновен. Гледайте, хора. Гледайте, набиха ни демидж тук. Долу да ги разбием, защото сме пред промът на 9-та арена. Че си го размисли. Гледайте, хора, гледайте. Гледайте, хора, вземем му колата. Тук. Тук ми набиха доста демидж. Ботнахме му едната кола. Сега трябва да се защитаваме. Гледайте, хора. Гледайте, хора! Ще изкочат, гледайте. Гледайте, хора. Как ще отблъснем тези. И хора тук става напечен. Тук, хора, тук. Не, хора, просто тук моят дек не се справи. Това е тъпотия, че моят тъпия дек не се справи. И си от тъпия ми рекорд. Трябва ги бим, хора, трябва ги бим тези. Стягаме се. Максимално концентрираме се. Гледайте, хора, срещу какво ми са падат. Срещу 10 лева. Гледайте, хора. Гледайте, хора, тук ни набива демидж без заради тъпия интернет, хора. Е, тук фаербол. Ни пропускаме фаербол, тук ще ни вземат ли колата? Малко. И ни взимат колата тук. Не, просто не. Wi-Fi бъгне тук.
Да видим какво да измисля тук. Гледайте също какви ми са падат хора. После за какво сме губили толкова често. Сега ще бим по тая кола. Той ще ни би по главната. Аз знам какво се ми измисля тук. Не взима да лета. Тук гледайте хора, гледайте. Тактика защита. Тук трябва да се защитаваме, тук ще пуснем кола. Пуснем дълъг. Но се объркал човека. Хора, малко остана. Майко! Не, хора, просто тук... Ето тук загубихме, хора. Такъв е късмета ни. И хора, това беше от мене. Чао. Надявам се да ви харесва и да се абонирате. Чао.